Какво се случва в процеса на темпериране? При шоколада, ако го дигнете над 48 градуса, ще го убиете. По никакъв начин не може да получим структурата, която трябва после да работи. Колкото и голямо желание да имаме. Но пък става после чудесен за разни кремове, така че ако съсипете един шоколад малко конкретопните, но не го загорите, има за какво да го използвате. Сега ще ви покажа една снимка на шоколад под микроскоп увеличена 100 пъти, за да разберем отблизо нашия шоколад. Това е шоколад, съдържа 70% какао. Захарните кристали отцветени в синьо, те различните частички масло, те са в жълто, а най-тъмните частички, които са твърдата маса, с този пример може да разберете, че какаото вътре в себе си имаме твърда маса и всъщност това е шоколада. Две техники за темпериране на шоколад. Едната е чрез таблиране, да наречем като процес, защото така се е известна у нас, върху мраморна или гранитна плоча. Ако искате, може да изключат камерата, за да ви покажат. Процесът на темпериране е върху достатъчно хладна повърхност, да успеем да охладим шоколада до каква температура според вас е хубаво да го охладим. 25, там пише 27-28. Да, хубаво е да е някъде в порядъка на 27. Това е единия начин. Втория начин е към готовия разтопен шоколад да прибавим една трета неразтопен шоколад. За да получим 34 градуса. Виж как започва да стяга. Какво се случва в момента? Този процес как се нарича? Прекристализация. Защо се прави тази прекристализация на шоколада? Защото на нас е необходимо, когато правим един продукт, той да бъде съвършен, трябва да бъде с хубав блясък, с много крехък и да бъде достатъчно тъничък. Шоколад се работи в поликарбонатни форми. Това са поликарбонатните форми. Предполагам, че всички от вас знаят. Това са най-добрите форми за шоколад. Наливаме шоколада. Бях налял при температура 45 градуса. Ще стане чудесно нещо много визуално изпълнение. Това този процес на прекристализацията е много важен. Обикновено използваме по този начин изкарваме въздуха от шоколада. – 45 градуса. Рекристализация 27 градуса. Вдигаме до 31 градуса. Изсипваме го в форми, поликарбонатни форми, които са на нашата стара температура и никъде нямаме по-голям температурен шок от 10 градуса.
през процеса на наливане, вибриране, температурата продължава да пада, но в момента не го слагаме в хладилник на 4 градуса. А го слагаме в хладилник на 16 градуса. Когато направите температурен шок, който е по-голям от 10 градуса, шоколада започва да побелява, започва да се случват всичките неприятни неща. Спомняте ли си 45 градуса? Спомняте ли си 28? 28 Единия ще се стегне някога. Някакси, няма начин да не се стегне, те да има какаово масло. Обаче, ако го налея в поликарбонатните форми, не мога да го извадя просто. Няма да мога да извадя, както бих извадил това, което излях, което е 31 градуса. Това е много нагледен пример. Виждате какво се случва с нашия шоколад. При него има само една мисъл – температура, температура, температура. От момента, в който цъпва дръвчето, до момента, в който поставяме в устата и не бързаме да го глътнем, е температура.